Здравейте! Започват минутите с вечната музика. Аз съм Марио Николов. Знаем, че музиката е вълшебство. И когато това вълшебство се настани в сърцата ни, то остава там завинаги. Без значение на каква възраст сме и дали се занимаваме професионално с музика или не. Така ние всички се превръщаме в вълшебници. Ето с кого и за кого ще си говорим днес. Предаването ще видите. Милка Митева пред ново предизвикателство и споредният талантлив свой ученик. Маестро Георги Атанасов, основоположникът на българската опера. Петър Матев, диригентът, който 25 години ръководи хора на слепите, академик Петко Стайнов. С удоволствие посрещам госпожа Милка Митева и Филип Ангелов в нашето студио. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че приехте да ни гостувате. За нас е чест да бъдем тук. Госпожо Митева, ще си спестя представянето ви като дългогодишен директор на Националното музикално училище, защото тук сте в друга амплуа, но за него малко по-късно. Да. Защо трябва да чуем Филип? Филип е моето последно откритие и аз го приемам като подарък за финала на моята педагогическа кариера, така да кажем. Когато се срещнахме за първи път с Филипчо преди 4 години, аз се впечатлих от неговите качества, от неговата дарба и от тогава насам двамата ежедневно работим и мисля, че има за какво да се похвалим. Тази година, докато всички се седяха вкъщи и се вайкаха, Филип отвоюва колко 15 награди от национални и международни състезания от конкурси, от които 2 гран-при. Къде, Филипе? В Казахстан и Македония. Ето. Когато отидохме на конкурса в Македония, аз бях малко притеснена заради суматохата българи-македонци, но пък в замяна на това Филип така изстреля всичко, че всички ахнаха и го аплодираха невероятно. Харесва ли те да получаваш награди, ми кажи? Кой не обича? Не знам. Ти обичаш ли? Обичам. Обичаш. А
кажи ми сега, повече самочувствие ли ти дават или те мотивират да работиш повече? Повече самочувствие ми дават. Това, което ни свири, какво беше? Котката и мишката от Арън Копланд. Какво друго свириш? Свиря една соната от Моцарт. Свиря Мендълсон фантазията. И още много други неща. Много други неща. Да. Не е лесно да се подбере материал за един ученик. Нали, той трябва да е съобразен с толкова много неща. Как успявате да подберете материалите, така че все пак да постигнете тези успехи на конкурсите? Когато човек срещне надарено дете и започне работата с него, с много мисъл, с много умение, нали, се получават нещата. Но когато срещнеш много надарено дете, тогава отговорността става многократно по-голяма, защото да съхраниш неговия талант, да съхраниш самобитността на таланта, неговото аз, да го пречупиш през прочета на големите произведения, това наистина е много сложно нещо. Ами, с доверие го постигаме това, защото все пак това, което той прави, трябва и на него да му харесва, това, което той представя. И по такъв начин трябва да го представиш на детето, което и да било произведение, че то да му отвори нов прозорец, нов свят, да го запознаеш с нова епоха, с нов композитор, с нови нюанси. И така малко по малко, както италианците казват, тоно пер тоно, кико пер кико, тоно си фала музика. Да. А случва ли ви си, примерно Филип да дойде и да каже: госпожо, много ми се свири нещо, но още да не е за това и вие да му кажете: изчакай. Случва се, разбира се, децата имат свои интереси, те слушат музика, нещо им харесва много, но нищо не пречи да опита веднъж-два, то да озрее в главата му и когато вече решим, че е готов за него и отново отворим тези ноти, тогава успехът е гарантиран. А на тебе свири ли ти се много нещо ново? Ами, винаги ми се свири нещо ново. И какво ти се свири много? Шопен. Thank you.
Вие сте при нас и в едно друго амплуа напоследък. Председател на филхармоничното общество. Да. В София. Бихте ли разказали малко повече за вашето председателство и за самото общество? Аз отдавна имам интерес към Софийска филхармония, към музикалния живот, към афиша на София и не само на София, на България. И може би това провокира да приема да оглавя филхармоничното общество. В последните години възхода на Софийска филхармония ме провокира да се замисля за тези неща. Много прочетох какво значи всъщност филхармонично общество. Да, това не е една общност от белокоси хора, които обичат музика. Сигурно се надявам. Аз искам тази общност да бъде на хора, които наистина обичат музиката, които са загрижени за българската музикална култура. Аз мисля, че е дошло време в България големите банки, големите фирми, газоразпределителните дружества, петролните компании, хората, които боравят с изключително много пари, да заделят една много голяма част, не за премиални и за усвояване на финансовите средства по друг начин, а да ги заделят за българската култура. А когато на нашето общество стане ясно, че историята на един народ се пише от културата и от образованието, тогава нещата ще дойдат по места. Аз мисля, че българите доста малко помнят своята история и затова като председател на това филхармонично общество ще направя възможното да си спомняме за нашите големи музиканти, за нашите големи творци, за нашите големи диригенти. Тези, които по света респектират и казват да, той е българин. Преди няколко дни в един от каналите на Българската национална телевизия изтече филма за Елена Николай. Посред нощ, мисля, че беше 2 часа, гледала съм го с преклонение. Една жена, която е заставила целия свят да знае къде е България и тя носи този глас с такава лекота. Просто седях и си дадах сметка, че да, имам още енергия, слава Богу, и ще я отдам точно за това. Да е жива българската музикална памет, да направим така, че младите да влязат отново в залата. В последните дни, откакто приех, много често си спомням за Кърника Джамян. Ти и сигурно и ти го помниш. Да, естествено. Един човек, който пълнеше зала България. Аз искам да напълня стълбите на зала България. Не мога да не ви задам въпроса. Каква е структурата на това филхармонично общество? От 200 до 600 души е плаващата бройка на членовете на филхармоничното общество, но аз имам амбицията да поканя много-много хора, които имат и възможност да помагат, които обичат музика и с общи усилия да постигаме повече. Предполагам, че ще има някакъв членски внос, някакъв абонамент, който да, те ще ползват. Да, разбира се, има. Да, ползват привилегия при посещение на концерти. Ето сега, като бонус за филхармоничното общество, се предлага пътуване с филхармонията в месец декември на концерта в Берлинска, като гостуваща на Берлинска филхармония. Това е също един нов момент за филхармониците, така че ето, има и нови акценти. Пожелавам ви успех, както на вас и филхармоничното общество, така и на всички последователи на музикалното изкуство в лицето на Филип, нали? Да. Благодаря.
Радвам се, че бяхте наши гости. Благодаря много за поканата и се надявам, че ще следите наистина това, какво прави Филип от тук нататък. Ще следим. Благодаря. Преди 140 години в Пловдив се ражда едно бедно, но много, много талантливо момче. Любовта му към музиката ще го превърне в основоположник на българската опера. А титлата «Маестро ди музика» от консерваторията в Пезаро съвсем естествено ще се слее с неговото име и до днес. Ще ви разкажем за маестро Георги Атанасов. На 15 години маестро Георги Атанасов се записва в музикалното училище в Букурещ, тъй като у нас такова все още не е създадено. Липсата на пари обаче става причина той да не го завърши. В случая можем да кажем, че всяко зло е за добро, защото той продължава своето образование в консерваторията Росини в италианския град Пезаро, чийто ръководител е Пиетро Маскани. Завършил с пълно отличие, влюбен в оперния жанр и с титла маестро ди музика, младият Георги Атанасов се връща в България, за да постави началото на българската опера. През краткия си 49 годишен житейски път маестрото пише 6 опери – Борислав, Гергана, Запустялата воденица, Цвета, Косара и Алцек. Изборът на сюжет върху извора на Белоногата превръща втората му опера Гергана в най-играната българска опера и до днес. Поставена за първи път преди 105 години на сцената на Софийската опера, тази творба е избрана за да бъде изиграна като първа постановка на новооткритата Старозагорска опера през 1925 година. Маестро Георги Атанасов умира през 1931 година в санаториум Лаго ди Гарда, Италия. За първи път в предаването ни наш гост е диригентът Петър Матев. Той е диригент на един много известен в годините български хор, хорът на слепите. Имате концерт на 15 октомври. Точно така. По какъв повод е концерта? Концертът е по защитен наш проект на Фондация Хор на слепите, академик Петко Стайнов, пред Национален фонд култура. И е със заглавие молитва, обновяване репертуара на хор на слепите и концерт църковно-славянски песнопения. А какъв ден е 15 октомври? Защо точно на 15 октомври? Да, тази дата не е избрана съвсем случайно. 15 октомври е международният ден на солидарност с хората с зрителни увреждания или, както е познат, деня на белия бастун. От колко време сте диригент на този хор? От 1997 година съм диригент, като преди това 5 години съм бил корепетитор на състава. И до ден днешен сме заедно с колегите. А кога е създаден хорът на слепите? Хорът е създаден през 1935 година. Той е един от доста така навъртелите години състави певчески в България. И първоначално е носил името Балкан. Името на нашия голям композитор Петко Стайнов е от 1986 година на 17 ноември. От тогава той носи името академик Петко Стайнов. Как комуникирате? Вашата комуникация е много специфична с хористите. Все пак те са незрящи, за съжаление. Как се справяте с този проблем? Така е. Комуникацията наистина е специфична. Сега в днешно време тя е малко по-лесна, защото
незрящите изпълнители са половината от състава. Но назад в годините от една бройка 50, 60, 70 души е имало до 10 зрящи изпълнители в този състав. Разбира се, комуникацията се осъществява като с всички останали хора. Лично моето мнение е, че незрящите хористи и въобще хората с увреждания трябва да се третират наравно с останалите като нормални хора. Да. Когато им се даде възможност, те успяват, преодоляват трудностите, поставят си за цел и нещата се получават. Специално за нашата работа, хоровата работа с тези хористи, аз твърде много приказвам. Обяснявам непрекъснато. Спецификата при тях е, че те четат нотния материал на Брайлово писмо. С универсалните 6 точки на Луи Брайл се изписват всички ноти, букви и така нататък. И те с пръстите си напипват съответните знаци. Оттам нататък работата е като в обикновен, нормален хор. Сега, сигнали има по време на изпълнението, но аз в никакъв случай не тактувам с крак, т.е. те разчитат само на моите звукови сигнали, които се стараят да бъдат изключително тихи. Може би ще направи впечатление, че аз не оставям голяма дистанция между хора и себе си. Ръцете ми са почти над първия ред изпълнители. Тоест, те усещат дишането ми, усещат тези сигнали, които аз им подавам и песента тръгва. А с какво желание пеят? Забавляват се, хубаво им, харесват го това. С много голямо желание. С много голямо желание. При тях винаги съществува желанието да докажат, че те не са втора категория хора. А те не са втора категория хора? Те не са втора категория, но има едно такова наслояване през годините. Било е. Което не е правилно. Старая се и аз и моите колеги непрекъснато да направим така, че те да се чувстват полезни. И когато постигнат нещо, те наистина са много радостни и щастливи. Аз бях на ваш концерт на живо и много ми хареса. Радвам се. Да. Предполагам, че и сега ще присъствате. С удоволствие. Да. Програмата е много хубава, интересна. Каква програма? Църковно-славянска музика. Както споменах и от заглавието на проекта, 8 нови произведения. Никак не са леки. Но се надявам, че ще се получи една много хубава молитва. Къде е концерта, да поканим? Концерта в зала зрители? България на 15 октомври, 19 часа. Входът е свободен, така че всички желаещи могат да присъстват. По принцип ние правим концерти със свободен ход. Чудесно. Да. Пожелавам успех. Благодаря сърдечно. Успехи на предаването и до нови срещи. Музикалната класация на нашето предаване продължи и през летните месеци. Ето кои са победителите през юни, юли и август в двете категории.
През юни в категория класика музикално събитие стана концерт-спектакълът за пиано и три балерини «Надежда за балет». По музика на Васил Казанджиев и с участието на Надежда Цанова. Концертът бе част от програмата на Софийски музикални седмици. В категория джаз наградата отива при електроакустичния проект на цигуларите «Зиет Зуари» и Хишам Телмуди. Недялко Недялков Кавал и Мануела Бончева Електроника с заглавие Етно Електрокласик. Концертът също е част от програмата на Софийски музикални седмици. През юли зрителите класираха на първо място в категория класика концерта на Плевенската филхармония с солисти Веско Ешкенази Цигулка и Вероника Тодорова акордеон, диригент Георги Милтиадов. Категория джаз най-много зрителски предпочитания получи концертът «Диксиленд и Суинг» с участието на Десислава Тилева вокал, Мартин Марков пиано и Емил Тасев ударни. През месец август в категория класика победител е Държавна опера Пловдив с гала концерт на лауреатите на конкурса «Гласът на камен». През месец август в категория джаз победителите са Ангел Заберски Биг Бенд и Милица Гладнишка. Концерт от програмата на Банско Джаз Фест. Последните минути са отредени за джаз. Вие бяхте с Вечната музика, а аз съм Марио Николов. До следващата неделя!